Здравейте, добре дошли отново в градиназамъка.com и по-точно в нашата градинска телевизия. Това предаване искам да посветя на рододендрона, понеже той сега цъфти в силата си и е наистина страшно красив. Исках да споделя с вас своя опит за отглеждането му. Преди този рододендрон закупих два. Рододендроните, между другото, са доста скъпи растения. Други два с също много красиви цветове, лилави и бял, но тъй като бяха тогава нови за нашия край, съвсем нов внос и не знаехме как се гледат рододендроните, нямаше дори интернет тогава, ги загубих от големите горещини, бяха сяти много на слънце. А сега вече този рододендрон, като че ли умерих добре мястото му. Той е, забележете, точно под сянката на кипариса. Рододендроните обичат да са в сянката на еголистни дървета и затова в основите му съм го затрупала с дебел слой от борови иглички и така той си стои целогодишно с тях. В началото почвата му, когато изкопахме голямата яма за него, сменихме чернозема, изцяло подменихме алкалната почва и чернозема отдолу с иглолистна листовка от гората, като прибавихме тор, пясък и борови корички и иглички, за да бъде почвата отседлива. За да цъфне рододендрона в тази си красота, тук вече на това място той е трета година и си презимува успешно, просто без да му се прави всякакво укритие. За да бъде през този сезон рододендрона с тази красота, действително положи големи усилия още от предишния сезон, от миналото лято, още от пролетта. Той беше много подхранван с различни торове, като се започне в началото на пролетта, още с събуждането му. Започва се с азотни торове, амониева селитра, разтворена малко във водата, или пък други подходящи торове. Има и специални такива за рододендрони и азалии. Ето, според мен този тор също е много подходящ. На опаковката си пише за растения, обичащи кисели почви. С него поливам. То си има оказани пропорциите и добавени са микроелементи. За 25 литра течен тор се получава. Получава се балансирано хранене на рододендрони и азалии. Много съм доволна също и от тези торове кристалон, има ги в различни форми по магазините. И така рододендрона миналото лято през седмица, пред две, в лейката, освен нормалното поливане, даже наблизо е чешмата, и този рододендрон се развива много по-добре от другия червени и много по-бързо расте. Вече почти е утроил размера си, отколкото беше сят преди 3 години. Първата година, след като беше засаден, рододендронът цъфна, но още с закупуването му той си идваше с заложените цветни пъпки и аз знаех неговия цвят, но поради незнание, липса на опит, следващата година не успях да заложа цветните пъпки още в предишния сезон, за да мога на следващата година отново да го видя цъфнал. И така той прескочи една година, не цъфтя. И след това вече реших да поправя грешката си. Видях, че това торене не е достатъчно и може да се увеличи. Просто той понася подхранването добре
и увеличих подхранването и още август месец той имаше едни много големи на всяко връхче и на всяка розетка той имаше по една голяма топчеста пъпка, ето както тази тук, и тази все още не се е разтворила. И вече знаех, че той наистина ще цъфне тази пролет. Цяла зима той стоя така с пъпките си, без да мръдне, с листата си, дори и в най-големия студ. Когато всичко беше замръзнало, неговите листа стояха с 1-2 мм леден слой отгоре и нищо не му имаше на рододендрона. Вярно, корените са добре покрити с иглички, но той си повече страда от горещината през лятото, но пък за това дърветата наоколо го засенчват и справя се. Но една година загубих така рододендрон. По съвет на приятелка, която живее в Англия, ми каза да го засенчвам и да му слагам чадър отгоре, понеже съм го сяла на неправилно място на слънце. Загубя го, въпреки засенчвания, чадъри и така нататък, не може, не става рододендрона на слънце. Корите от лимоните, изседени лимони, кори, портокали и други цитрусови, които съдържат тази киселина, натопявам ги в водичка. Те пускат разтвора си, дори може и изцеден лимон, но понякога слагам в водичката, която поливам, по няколко капки оцет, ако има нещо старо или нещо такова за изхвърляне. И след това с водичката, в която са накиснати остатъците от лимоните, корите или остатъка, което остава след направата на сока, също не го изхвърлям, ами се добавя разредено с водичка и се изсипва на камелията, на рододендрона и на азалиите. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще съм доволна, ако съм ви била полезна.